Всичко започна преди 35 години с една смела визия – да направим сигурността по-интелигентна, по-достъпна и по-надежна. С присъствие в 4 държави И 9 офиса в България, ние сме близо до своите клиенти. Навсякъде, където сме нужни. С една идея, една цел и неуморен стремеж към иновации. Разширяваме портфолиото си постоянно, за да предлагаме най-доброто. Винаги с поглед към бъдещето, винаги в синхрон с нуждите на нашите партньори. Нашите системи са навсякъде. В домовете, в офисите, в индустриалните обекти и в големите търговски и институционални обекти. Където има нужда от защита, ние сме там. Днес, 35 години по-късно, Сектрон е най-големият дистрибутор на системи за сигурност и комуникации на Балканите. Синоним на качество, доверие и технологичен напредък. Зад всяко решение стои екип от професионалисти с опит, страст и експертиза, които гарантират ефективност и високо качество. 35 години растем заедно. 35 години градим доверие, внедряваме иновации и защитаваме ценностите на нашите клиенти. Сектрон. 35 години иновации, доверие и стабилност. Сектрон. Решения за вашата сигурност.